Намирам се пред новия Ioniq 9. Сега бях на тест драйв с него. Този е версия Calligraphy, най-високо ниво на оборудване. 2 електромотора, около 450 конски сили. Истината е, че беше удоволствие да шофирам този автомобил. Дигитални странични огледала, двуцветен салон, множество екстри масажи, вдухване. Наистина пространен ключ. Да, наистина много хубав автомобил. Би го препоръчал. Много ми хареса. Но просто този път корейците са надминали себе си. Дъжките са прибиращи се. И въобще много наджиджена работа. Много. Определено, мисля, че 80 005 или нещо такова евро се заслужава за този автомобил. Просторен 7-местен SUV. Леко скосена задна част, малко приличаща на някакви китайски модели, включително мисля, че Хиксан на BMW с такава визия. И по-вирната предница, т.е. леко агресия. Много приятен за шофиране. Супер автомобил. Супер.